И сега записвам. Да. Няма камерата може да видя. Ей. Изпраската през лицето. Няма нужда да дигаш с ръце. Да, силата му отстряла. Ай, каска, да това е каска. Наляво. Давай, подминавай ма. Давай отдясно, раз и в левия. Давай. Висок степ да. Да, и аз пускам кръка, ама не коляно. Трябва да пускаш да пуша с косата. Не. Защото плъзга задната гума и трябва да се стъпим на земята. Така се прави, няма да се щупиш кръка. Всички стики на завоите стъп кръка. Просто си. Тук съм. Ама не мога да видя такава просто. Задната гума само. То не си липи, си дива. Ма не иска би много батер. Сега колко си 69? Има асфалт тук, бе. Ние сме наляво. Това е ида ли? Или е каса? Догоре ли искаш да се качваш? Това мая е каса, бе, човек. Това е каса, но го пише тук вляво, че е на 200 метра. А по-надолу е аидата. Това е военната база, не мисля, че. Това са телефони. О, дай един до кулата. Искаш ли? Зли кучета. Ние не сме МПС. Да. Тук долу ще слезне между дървете. Има ли пътека между дървете? Горе до антената няма кода, самото е антената. Това е върха, бе. Ама не дей да ходиш сега там, като ти е забранено. Що не виж, че... Не, има забранено слизане. Не, това е от тази посока, че е забранено. Но то пише и МПС-та и пешеходци. Тъй, че... Ние ще кажем, че сме излезнали между дърветите и не сме видяли табелата. Айде. Да, ето ги двата. Идвай бързо, идвай. Уле, верно гоне, бас! Спря да гоне, спря да представя. Снимах, ма не фанах кучето. Кучето аз вече бях обърнал, не го видях. Да. Сега давай тук отдясно, слизай направо. Виж го пътя къде, ама не на асфалта, ами на такова. Тук. Надясно бе, не наляво. Тук е пътеката, виж. Да, аз мисля, че са умряли преди години. Ма точно на сензора как го видя. Гледах тебе и пътя. Къде си? И тя обрасла. Това е червената май. Сила е натам и може и да излезем и по асфалта и там е аида. Завивай десен, давай десен. Десен ще ме пуснеш. Сега ще дойдат през гората. Тия бутуши са много изчистиха, бе. От какво се изчистиха толкова? Не бяха толкова чисти. Да, направо. Дали ще дойдат през гората? Ако дойдат, слизаш към асфалта наляво. Между дърветата, как е сега, как дойде? То свършва. Давай надолу, да. Ама видяхме ли се?
Видя го, да. Еми, нямаш виж. Как? Ви признавах да и не така. Ай, ще признава, ако ми нещо. Уй, тук големи такова. Е, тук стъпало имаш. Не връщай се към кучето. Не, лесно. Просто пускай спирачи. Ето тук къде дойдеш, защото тук има камък. Ето само от тук ти е варианта да слезнеш. Ето тук къде се дойдех аз. Давай наляво и това е. Под клона. Давай. Дръж ги и двете и пусни си краката е. Давай под клона сега. Давай. Наляво лекичко. Снавеждай се. Давай, готово, давай. Давай отляво на дървото, давай. Давай. Спускай спирачките. Айде готово. Обръщай.